Ако не е, но следващите минути гостите ми ще дадат повече разяснения. Нашето студио е сенсей Андрю Сато, шеф Дан Айкитай, основател на Световния Айкидо Алианс. А с него в студиото ни е и Ивайла Иванова, която ще ни превежда, за да можете на достъпен език да разберете разговора ни. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни малко повече за повода всъщност да бъдете във Варна. Tell us a little more about the reason that you're coming to Varna. I'm here because of the invitation from Shiseikan Dojo. They are member dojo of Aikido World Alliance. Те са членове на Aikido World Alliance. Това е We will share an Aikido training over the weekend. И ние ще тренираме Aikido през уикенда. Колко време ще продължи този международен Aikido How семинар? long will be the seminar? The seminar will run from Friday night to Sunday afternoon. Ще продължи от петък вечер до неделя. Training blocks will be 2 to 3 hours each time. И всеки блок ще бъде от 2-3 часа тренировки. А на какво ще се наблегне по време на този семинар? Повече на практически някакви демонстрации или... What will you point more, the trainings or the philosophy? Both. И двете. Through the physical practice, we develop understanding of the philosophy of Aikido. Чрез тренировките, физическите тренировки, ние развиваме познанието си за философията на Aikido. А колко участници ще се представят или ще вземат участие в семинара? How many participants? I think we're expecting about 50 people. Очакваме около 50 човека. From children to adults. От деца до възрастни. Aikido is available to everybody, from young people to senior citizens. Aikido е достъпно за всички, от деца до възрастни хора. Каква е основната философия на Aikido? Повечето хора смятат, като се каже боен спорт, че задължително той провокира някакво насилие, агресия. What's the main philosophy of Aikido? Because more people consider that when it's martial arts, it provokes aggression. The whole philosophy of Aikido is learning to come to terms with finding a way of getting along. Може да се... Цялата философия на Aikido може да се определи като да... Getting along? Finding harmony. Да намериш хармония. That physically we always have limitations. Физическото изражение винаги има ограничения. So we have to learn to work together so that we can move forward as a united front. Така че трябва да се научим да работим заедно, така че да се движим като един фронт. Rather than trying to force something. Вместо да се опитваме да насилим нещо. Нашите зрители ще могат да видят кадри от една демонстрация. Ние сме говорили преди за Aikido. Ето сега виждаме. They are showing a demonstration. Може да коментираме. You can make comments. What we're trying to do is use our physical body to learn how to understand the higher meaning of life. Това, което ние правим е да използваме тялото, за да стигнем до разбирането за по-високото значение в живота. Rather than fight, we learn to work together. Вместо да се бием, ние се учим да работим заедно. Aikido is different from other martial arts in the sense that there is no aggression. Aikido се различава от другите бойни изкуства по това, че в него няма агресия. As a person, we learn to control our mind, our body, so that we don't have to do anything. Ние се научаваме като човек, като отделен човек, да контролираме тялото и съзнанието си, така че да нямаме нужда от агресия. Вие от колко време се занимавате с Aikido и как го открихте? How long do you train Aikido and how you find it? I started training in Aikido in 1977. Започнах да тренирам Aikido през 1977 година, преди да сте била родена. And I've been training almost daily since. И тренирам всеки ден от тогава. I just turned 63 last week. Миналата седмица станах на 63. So it's available for anybody to do. Така че то е достъпно за всеки да се занимава. At my school in the US. В моята зала в Щатите. I have some students who started when they were 70.
Имам трениращи, които започнаха на 70, така че it's not going to be as fast as a young person, той няма да е толкова бърз, колкото младите, but it's available for everybody но е достъпно за всеки, to find something. да намери нещо за себе си. Some people come for the physical activity, Някои идват за физическа активност, other people come for the philosophy. други за философията. There's many reasons. Има много причини. А може ли айкидо да... Сега това не знам как ще го преведете, да вкара някой с правия път? Can Aikido be used to make people behave like bad people become good people? I think that's one of the reasons we practice Aikido is to become better. We work towards perfection. Една от причините за да се тренира айкидо е, че ние се опитваме да достигнем перфектност, да станем по-добри. Perfection is some goal that we are. Перфекция е една цел, към която ние се стремим. Every day we try to achieve that. Maybe Всеки ден се never. опитваме да го постигнем, може би никога, That is our focus. но това е към което се стремим, целта ни. Just like a cup, little by little, you fill up, right? Като чашата, малко по малко и се пълни. As we practice daily, month by month, year by year, we become better. И тренирайки всеки ден, всеки месец, ние ставаме по-добри. Not just in the physical part of Aikido, Не само в физическата страна на айкидо, but our view of the world and where we fit. но самия ни възглед за света и къде се намираме. Коя е родината на айкидо? What's the country, the origin? Japan. Япония. Добре, след като това е японско изкуство, как се усвоява? Има ли някакви пречки да се практикува от хора, които имат различен начин на мислене и философия? Because it is Japanese, are there any obstacles to be trained for people with different state of mind, with different understanding of the world? No, I think Aikido, the philosophy and dream of O-sensei was to use Aikido as the bridge for all cultures, all of human beings to find friendship and harmony. Не, защото мечтата на О-сенсей е била да използва айкидо като мост между всички култури и между всички хора да намерят хармония. А как се стигна до основаването на този световен айкидо алианс? How it happened that you did the Aikido World Alliance? My teacher passed away, and some students asked me to start a group, a dojo, and then other dojos contacted me, and когато неговия учител починал, simple history. Ученици го помолили да започне доджо, после други доджота са зали се присъединили към него и така започнала организацията. Това е неговата кратка история. Колко клубове и от колко страни? How many dojos and from how many countries? We have about 55 dojos. Имаме 52 зали, 52 клуба. And to me this is an example of how Aikido, the dream of Aikido to find harmony has worked. И за мен това е как работи идеята айкидо да намери хармония. As a young man, if you ask me where is Bulgaria, I would say. Ако ме бяхте питали като млад къде е България, аз нямаше да знам. Now I say I have friends in Bulgaria, Poland, Slovenia, Japan. Сега имам приятели в България, в Полша, в Словения, в Гърция. So through our physical practice, we become friends. Така, чрез физически тренировки ние станахме приятели. From all different ways of life. Всеки със своя различен начин на живот. Children, university students, doctors, housewives. Деца, домакини, преподаватели в университет, студенти. For us, this is the connection of humanity. За нас това е връзката с хуманността. Той изпревари следващия ми въпрос. Дали философията на айкидо е подходяща предимно за мъже или може да бъде асимилирана и от жени? Is the
philosophy of Aikido more suitable for men, or it can be used by women? For both. For men, they have to learn to be more graceful and fine motor skills. За мъжете трябва да се научат да бъдат по-грациозни и да имат по-добри моторни движения. For a small woman, she learns to be strong and assertive. За дребните жени това е важно да бъдат силни. Учат се да бъдат силни. It has benefits for everybody. Така че е положително за всички. Какви са впечатленията му от България и от начина, по който айкидо се практикува тук? What are your impressions from Bulgaria and from what you see about Aikido here? I first came to Bulgaria in 2000. За първи път бях в България през 2000-та. And from that very first visit, I was very impressed by Bulgarian seriousness. И аз бях много впечатлен от сериозността тогава на българите. I always tell this story. Ще разкажа история. We train in 3-hour blocks. Ние тренираме на блокове по 3 часа. And after an hour and a half, и след час и половина, I asked the sensei who was hosting me. Аз помолих сенсея, който ми беше домакин. Should we take a break? Да вземем почивка. And he said, what for? И той попита защо. So, to me, I was very impressed that аз бях много впечатлен. For the Bulgarian society of people who train in Aikido, от българското общество айкидисти, they take it very seriously. Те го приемат много сериозно. And I like that. На мен това ми харесва. А защо е избрал айкидо? Защо не е някой друг бойник? Why you choose Aikido or not other martial art? It just fit. Просто му е подхождал. For me, it fit. I was as a young man, I was kind of a juvenile delinquent. What's that? How to say, bad boy. I found Aikido. Като млад бях лошо момче. And realized this is the way. Тогава открих айкидо и разбрах, че това е начинът. Това е отговор за правилния път. That's the answer for the right way. Вие казахте, че от много малки децата могат да започнат да тренират. You said from a very young age children can start training. Some children start at 3 or 4 years old. Някои деца започват на 3-4 години. Obviously not the same as an adult. Разбира се, не е по същия начин както възрастните. But we are teaching them not just physical technique. Но ги учим не само на физически техники за самозащита. But Aikido teaches how to work together. Но айкидо също така учи как да работим заедно. To respect each other. Да се уважаваме. To take care of your space. Да се грижиш за пространството. Около теб, така че има много други странични положителни неща. That come from the practice of Aikido. Които идват с тренирането на айкидо. And all these things focus on how to work together. И всички тези неща се събират в това как да работим заедно. Аз много се радвам, че имахме възможността да говорим за айкидо повече. I'm very glad that we had the possibility to talk more about Aikido. Thank you so much. Благодаря. И надявам повече хора да го открият за себе си. And I hope that more people will find it for themselves. I do too. И аз също. И пожелавам още посещения тук във Варна. Wish you more visits to Varna. Thank you very much. Maybe you will come to the dojo next. Заповядайте в доджото. По този въпрос. Thank you. Благодаря ви много, че бяхте при нас тази сутрин. Уважаеми зрители, всеки трябва да намери сам собствената си философия, но определено можете да обърнете внимание на това, хем да придобиете умение да се самозащитавате, защото живеем в едни доста бурни времена, а в същото време да намерите баланса между съзнанието и така доброто си физическо състояние. Въпросът е да се чувствате добре. Сенсей Андрио Сато беше гост в нашото студио, заедно с Ивайла Иванова, на която благодаря и за превода в ефир. А вие можете да останете с нашия град, защото сме подготвили още гости за вас.